И сега, ама това тук говори Христос. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден, защото от думите ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. Това за пръв път ли го чуват? Само че колко от нас възприемат тези думи на Христос сериозно? Дума, казана на място, е като златна ябълка в сребърни съдове. Притчи 16:24. Благите думи са медена пита, сладост на душата и здраве на костите. Да, братя и сестри, думите имат невероятната способност да лекуват.